Здравейте, уважаеми потребители! Днес искам да ви покажа как да се запишете екрана на компютъра с помощта на програмата Camtasia Studio. Първо за целта трябва да сте си инсталирали програмата Camtasia Studio. Аз имам тук седмицата, след това стартирайте я. Аз съм го направил. И сега от тези бутончета и тук горе си избирате и това първото. Record the Screen. Натискате го и съответно тук долу ви излиза едно прозорче. От това прозорче трябва да настроите каква част от екрана да записвате. Това е пълен екран или някаква по-малка част от него. Аз винаги избирам пълен екран, така че целият екран по-добре се записва. Следващото е за камерата. Аз обаче нямам камера, така че това тук си го настроите сами. От тук се избират опциите. Така. И аудиото съответно, тук трябва да е увеличено до край и тук си изберете CD Volume. Така. Накрая натискате бутона REC. Съответно, като го натиснете, започва да записва какво се случва на вашия екран. Натискаме го. Ето тук сега трябва да изчакате 3 секунди и тогава вече започва запис. Записва и в момента, в който приключите с записа, отново отваряте това прозорче. Тук виждате, че показва продължителността на записа. Така, това е аудиото. Имате 3 бутона. Delete, пауза и Stop. Delete съответно изтрива записа. Пауза спира го и може да направите нещо друго и след това пак отново да стартирате записа. И Stop съответно го спира окончателно. Натискаме винаги Stop. Или поне за мен винаги е било така. И тук вече в този плеер ви показва какво сте заснели. Няма смисъл да го преглеждате. Има си достатъчно външни програми, с които може да го направите. Отново имате 3 бутона. Delete изтрива записа. Produce, това нещо го пъха в Camtasia. Обаче най-добре е да запишете този запис, който сте направили, да си го запишете на компютъра. Иначе има опасност да го изтриете. Save and Edit. Така. И ето тук ни дава. Запиши. Записваме го. След като запишете на компютъра файлчето, само един момент, така, тук отдолу прозорчето отново излиза, трябва да го затворите, нали, ако няма да правите нов запис, но винаги може да натиснете отново бутона Record the Screen, така че по-добре го затворете. Така, и след това вече виждате, че самия запис се е вмъкнал в лентата на Camtasia. Трябва да си изберете резолюцията. Най-добре, когато правите записи, съответно да изберете резолюцията на самия екран. На моя екран резолюцията е 1366 на 768 пиксела. Когато изберете тази резолюция, която е на монитора, нали, ще се получи по-ясен образ на иконките, на надписите, на това, което сте записали. Ако, примерно, изберете по-малка резолюция, да кажем тази 640 на 359, тогава ще се получи едно замъгляване. Така, избирам Recording Dimensions, така, избирам тази, натискам OK и след това трябва да сдобим клипчето. От тук натискаме Produce and Share. Така, тук го оставям по същия начин, нищо не се пипа. Ако искате, може да пипате в настройките, но ви предлагам да не го правите, защото ще се объркате, ако нямате опит. Така, натискате Next и само секундичка, защото един момент тук трябва да сложим някакво друго, да е така едно. Тук махаме чавката, за да не ни го прави в подпапки, защото няма смисъл да бъде в отделни папки. И тогава ще натискаме Finish. Така, и сега вече нашия запис започва да се сглобява. И ще го превърнем на едно видеоклипче. Чакаме сега да се сглоби. Докато чакаме, да ви кажа следното. Как работи и как програмата Camtasia Studio записва какво става на монитора ви, го снимам с помощта на друга програма, HyperCam. И всъщност в един момент това нещо почти е готово. С едната програма снимам другата програма.
Може би за нея трябва да направя отделно клипче. Ето готово е. Готово. И ето го съответно нашето клипченце. Ето го едно, така и може да си го пуснем. Така. Амо да спрем звука на плеера. Един момент, така. И ето го, виждате колко ясни са иконките, надписите и всякакви други неща, както виждате тук. Да. Когато правите запис с помощта на Camtasia Studio, тук долу прозорчето, което излизаше, и това Record the Screen, ето това прозорче тук, не се записва. Както виждате на нашия запис, тук мишката ми мърда наляво надясно, нали, нещо пипал съм там по прозорчето, но съответно нищо не се записва. Идеята е да не закрива екрана и така. Това го махаме и това го махаме. Вече след като сте направили самото клипче, оттам нататък, да затворим това, оттам нататък вече може да го конвертирате и да си го правите каквото си решите, да го качите някъде и така. Надявам се, че съм ви бил полезен. Благодаря ви, че гледахте това клипче. Очаквайте и следващите ми клипове.